Здравейте! Много съм нетърпелива да ви кажа всичко, което ни предстои днес. Предчувствието, че ще стане световна звезда, другият пък е запален спортист. Никога няма да познаете, защото такава странна асоциация може да хрумне само на нашите сценаристки и на никой друг. И отговорът е музикален дует. И той наистина е такъв, този на Деян и Бойко Неделчеви, двама братия, с които днес ще си говорим за новия им албум «Музиката и нещата от живота». Ще пием кафе с една... За миражи, без твоите очи, ще сложа лунен пръстен на твоята ръка, така ще бъдеш моя до края на света. Само този път, само този път. Yeah. Oh, yeah. Oh. Само този път, само този път. Минутите са вечност, която аз и ти в своята далечност са само две. Ще сложа лунен пръстен на твоята ръка, така ще бъдеш моя до края на света. Само и този път ти ме посрещни, само и този път всичко ми прости. Само и този път моята вина, само и този път да е любовта. Само и този път всичко ми прости, само и този път моята вина, само и този път да е любовта, само и този път, само и този път. Само и този път ти ме посрещни, само и този път всичко ми прости, само и този път моята вина, само и този път да е любовта. Страхотни сте, сега ще си кажа това, което трябваше да кажа преди малко. Те са братя. Приличат си, но май не съвсем. Така, единият се е занимавал професионално с какви ли не видове спорт. Да, Бойко. А другият пък от малък си е мислил, че ще стане световно известна звезда. Да, те първо ми предстои това. Предстои ти, разбира се. Аз ти го пожелавам и знам, че ще се случи. В крайна сметка обаче и двамата се отдават на музиката и самостоятелно, и като дует вече имате 6 издадени албума. Като дует, моят 8-ми подред, защото аз издадох преди 10 години с двама италианци, Джани Нери и Масимо Маркони, албума «Моята музика». И един... Не сядайте да ми разказвате за всичко това, защото сега тук пяхте до сега да ви държа прави малко наудобно. Сядайте, пък и на кафе сме в края на краищата. Аз до тебе ли да седна? До мен сядай. Къде ти искаш сядай всъщност? Почитатели сме ти. Знаеш ли какво? Сега ще ви сипя кафе в тези малки чашки, защото сега знаеш, на предаване, като на предаване, пестим кафето, но тези са специално за вас. Ама подарявате ли ги? Подаряваме ви ги вкъщи.
вкъщи да си пиете в такива големи чаши. Просто нямам думи, Гала. Ако бърках цветовете, някой от вас обича другия цвят. Брат, те ще ги смени. Не си го даваш. Не. Аз обичам всички цветове без кафявия. Добре, че имаме кафяви чашки. Ама аз съм с нещо такова, бежево. Да. Въпрек всичко. Дайте сега да сипам... Страшен подарък. Благодаря. Дайте сега да сипам кафе и после ще ми разкажеш за този албум. Да. Сега искам първо да ми разкажете за първата обща песен. А? Общата ни песен е написана от една детска композиторка. Дора Драганова. Ти имаш кафе? Аз имам, добре, да. Заповядай ти. Тя сигурно ни гледа, Дора Драганова. Тя много любича. Днес сме поканили на промоцията също. Ще говорим и за тази промоция. Да. Но Дора Драганова е първи човек, композитор също, който ни подаде ръка и ни написа първия дует 89-та година. Аз вече... 89-та? Да, аз бях вече започнал да записвам. Къде избяхте тогава и как ви приеха? Записах ми в Радиото Националното. Спомням, там ли звуча бях... за първи път? Да, естествено. Тогава имаше то, само тогава, едно да. Радио. Нали? Тогава нямаше как. И излезе в първията ни плоча, първият албум, 90-та година излезе първата ни плоча. Сега първият албум, за теб може да се спори. Аз знам, че още на 4 годишна възраст си записал първия си албум. Чакай малко. Да, моята леля Бог да я прости, Маргарита Бакалова, тя ме записа като дете. Аз пеех песните на Лили Иванова. Знаете, че Лили Иванова беше класика и си остава така. И всички се учихме от Лили Иванова. Та тя каза, бе, Дианчо, трябва да запишем... Всички се учихме, ама някои се научихте, други така не успяхме да ти кажа честно. Имаш друг талант. Ти правиш други предавания, хубави. Да. Ти имаш друг секс и има някакъв талант. Така, че... И какво записате? И тя ми записа тогава на ролкова лента. Нали знаете, и ролкови и магнитофони имаш. Знам, има Юпитер. Точно така. Мисля, че такъв беше същия и нейния. Страшен беше. И тогава един следобед, като почнах Панаири, Камино, Амазонката, много стари песни на Иванова. Значи цяла касета към 15 песни записах, без съпровод. И сега като ги слушам тия песни, аз ми звучава страшно професионално, с вибрато на 4 години. Трябва да ги чуеш, да. Аз ги подарих на Лили Иванова преди години. Тя какво ти казва? Нищо. Тя трудно казва нещо за някакво. Факта, че не е казала, че не струват, не, тя, е нещо. Тя всъщност, ние сме добри приятели с нея, но никога не съм имала разногласие с нея. Даже аз записах кавър версия на нейна песен в един от следващите албуми «Сърце». Така. Аз ще слушам моето сърце. 93-та година. И тя се изказала ласкаво тогава за това парче. А ти знам, че си единственият българин, който има албум издаден от Polygram. Много хубаво, че ме питаш за това, защото в България това се така игнорира. Защо? Ами не знам, поради завист ли, поради злоба ли. Действително, аз съм първи българин, който записа с Polygram в Южна Африка, няма значение нали, друга държава. 3 години контракт имах в Южна Африка и Йоханесбург. Как се стигна до него? Ами аз стоях и така. Аз съм авантюрист. Тръгнах, взех си шапката и казах, не ми се живее повече в България и това е. И искам да опитам нещо ново. 97-ма така, взех си полета за Йоханесбург. Самолетчето, слязох с един приятел, тръгнахме. Познавах тогава една голяма звезда южноафриканска на един фестивал в Египет се запознахме с него. Стив Хофмайер, той е бил наистина голяма звезда. Та там преспахме първите 2 седмици от тях, после започнахме ходени по мъките и случайно едни гърци, с които се запознахме, ме запознаха с бъдещия ми менеджер, продуцент Ян Босър, с който сключих договор за 3 години с Polygram и така излезе моя албум Grande Amore, голяма любов, 98 година. Съм много, много щастлив да кажа, че аз го издадох, то се пише Polygram отдолу. Съжалявам, че не го нося. Да, жалко, че не го носиш, но сега ще покажем след мъничко новия. Само Бойко искам да ми каже преди това нещо. И готов? Ти си свързан от малък с музиката. В училище сте викали Бойко Песнопойко, така ли беше? Така беше. Какво пееше тогава? Ти си пял песните на Лили Иванова, ти какво пееше, Бойко? Ами, аз почти не се изявявах, но тъй като пеех добре, учителките там по музика веднага ме забелязаха. И имаше там самодейни някакви си изяви, в които с едно малко момиченце, моя съученичка, тя беше с две плитчици, седяхме на първия чин заедно, макар че аз бях много висок. И тя много ме харесваше момиченцата и заедно направихме един народен дует и се явихме на няколко такива самодейни изяви с града, из окръга и насякъде печелихме първите награди. Но май не си се вземал много насериозно, поне що се отнася до,